Хората ме познават като творец, художник, който рисува върху автомобили, лодки, камиони, сгради, всичко, що може да се рисува по него. Дори и по голи женски тела. Години наред рисувам и това е моята сбъдната мечта. Но мечтата ми пое към друг път, да го нарека, защото в момента от рисуване трябваше да създадем един уникален автомобил, бус, който да представлява бар, в който да има хладилници, мивки, машини за бира, коктейли, уникални тапицери, музика, отваряеми тавани, нищо общо с това да рисувам с аерографа. Трябваше да създадем този автомобил с много труд, много работа, много мисъл, нещо, което не е в моята част. Едно е да рисуваш, друго е да създадеш такъв автомобил. Любовта ми към колите датира още от моята най-ранна детска възраст, започвайки от баба ми като началник на сервиз дружба, след това баща ми като един от първите основатели на магазини за авточасти, след това и на автоаксесуари. Винаги съм обичала колите и нещата свързани с тях. След години се запознах с Йоан. Той правеше, твореше много красиви неща по колите, рисуваше, изграждаше, преправяше. След това с Мариан и така до скоро, когато започнахме да сформираме един екип. Аз и те двамата и се обединихме покрай една обща наша мечта. Да преобразяваме автомобили, да правим неща, които ги няма никъде. Да създаваме нови елементи, да осъществяваме мечтите на клиентите. И в един прекрасен ден обсъдихме всичко, седнахме, бяхме много щастливи и съвсем случайно се появи един клиент. Клиентът каза, че иска да вземе Volkswagen T1, който да преобрази в бар. С течение на времето се оказа, че взехме Volkswagen T2, тъй като T1-ца тогава на пазара нямаше. Много дълго време я търсихме, избрахме и така нататък. Накрая се спряхме на една, която беше на снимките беше в много добро състояние. След като дойде при нас, беше в окаян вид просто. По нея бяха работили преди това страшно много майстори, аматьори и така нататък. Трябваше изцяло да я преобразим. Целият беше счупен, напукани китове, боядисвано върху неизтъркана боя, тапицерата му хваната с рапитки. Абе, грозна схема. Тъй като тук-там почукнахме с чукчета и от дверката, се оказа, че ламарината отдолу е нещо, което не знаем какво е. Затова решихме да го песокострим целия. Закарахме го на песокостройка. След няколко дни човека ни се обади, че е готов, песокостроен, целият е само на метал. По него няма кит, няма боя, няма кожа, няма нищо. Когато пристигна буса в гаража, свалихме го от платформата, карахме го на подемника и решихме да го разгледаме по състояние. След това решихме да тестваме двигателя, дали ще запали. Завъртяхме ключа, дрън-дрън-дрън, ама няма никой. Взехме тубата с бензин, насипахме му бензин, пак дрън-дрън-дрън, запали. Запали, обаче работи не както трябва. И тогава решихме, че трябва да се сваля всичко и да се прегледа. Карбуратор, свещи, кабели, делко, всичко долу.
свещите и кабелите ги сменихме. Делкото, каквото трябваше да се смени, чукче, палец. Ново. Карбуратора на съставните части. Почистване. Продухване на жигльори. Каквото имаше мембрани да се сменяват, се смениха. И пак се сглоби и се качва на колата. След като всичко наредихме, пак дрън-дрън-дрън, запали, но не работи както трябва. Оттам до една центровка му направихме финна и всичко стана песен. След това гумите му правиха така. Долу джантите, барабаните, лагерите разбити. Нови лагери, всичко притегнахме, направихме както трябва, джантите на барабаните и сега е струна. Първо окачихме на подемника и изрязахме всички гради отдолу, понеже вътре трябва да има хилядите работи, които изборихме, хладилници, печки и дъра-дъра. Трябва да е здраво шасито, затова нови гради, нови планки, нови ламарини. Изкърпихме го отдолу, измазахме го с силикон, бладисахме го и около половин месец правихме само долната му част. Нищо видимо като работа. След това продължихме нагоре. Ламарини. Нови. Изцяло. Нови панели. Нови гради. Създадохме ново купе. След това човека пожела тук да има това, там да има онова. Съградихме всички видове вътре, поддържащи планки, елементи. След няколко дни идва и казва: не, това не го искам тук, това ще бъде там. Айде наново режи всичко, слагай на нови места и така няколко пъти. Все сменяхме концепцията. След множеството неразбирателства кое къде да бъде, стигнахме до консенсус и нещата започнаха да придобиват някакъв вид. Нали, видя се кое къде да бъде. Единствено не можахме да измислим къде да сложим мивката. Тази мивка не пасваше никъде. Все пречи. Но по закон трябва да има мивка, така искат господата от ХЕИ. Затова отново сменихме цялата концепция. Всичко от начало. Гръм. Вече вярвахме, че няма да успеем да направим нищо. Започнаха нерви. Един ден е така се седима и както сме се учавали, вече гледаме буса, чудиме се какво да го правиме, всичко е тотал щета. И Иван вика: дайте да ходим да си вземе кафе. Викам: добре, аре да ходим с буса. Мариан седи, намусил се той както обикновено. И решаваме, че ще тръгнем с буса. Мариан точно му беше направил двигател, всичко, палеше, вървеше, пушеше, страшно, но няма проблем. Палиме буса, качваме с тримата. Място за трима няма. Седалките свалени. Йоан сяда без седалка, Мариан отзад, аз отпред. Тръгваме да си взимаме кафе. Излизаме от гаража, вече всички почват да ни снимат, да ни гледат. Викам: давай газ колкото може този бус. Стана нещо страшно. Отзад буса пуши яко. Отидохме, спряхме пред кафето, слизаме, вече почнаха да ни разпитват какъв е този бус. Какво ще стане, той на нищо не прилича, не знам какво. Взехме си кафе, връщаме се към гаража. Оттам като тръгнаха някакви кучета по нас, викам: край. Йоан беше взел шинки. Шинки е нашия талисман, държа да отбележа. Шинки и той по буса качи се горе. Стигнахме в гаража, пихме по едно кафе, вече освежени. Наново седнахме, измислихме всичко и нещата се получиха супер лесно. Дойде време да направим място за бармана. Бармана уж ще да бъде
40-50 кг девойка. Но накрая се оказа, че има 4 барманки, 40-50 кг, които се бяха в един 150 кг барман. Трябва му място на човека, а място няма. Решихме да отрежим тавана. То не решихме, по принцип трябваше да се отрежи, малка дупка, но заради този прекрасен барман трябваше да отрежим половината бус и да му направим тавана да се отваря нагоре. След всички рязаници, заварки, дойде време за китосване и оформяне на купето. Трябва да бъде все пак и лъскаво, нали, да има визия, не просто да върши работа. Трябва да бъде бижу. Никога не бях хващал шпатла за китосване. Даже не бях бъркал и в кутия за кит. Гледал съм какво се прави, бъркат там, въртат, слагат едно червеничко, мешат. Какво мешат и те не знаят, да се объркат двете, да станат едно розово. Мажеш там по буса или по детайла, изсъхва. Питам го Джони кога е готово, той ми вика още малко. Давай натам. Китосвах, после хванах шкурка, сложи ми я на едно ренде, ли се казва, не знам какво. Двете ръце, потъгъл, така, и това правих, и шкурих. Облепвах, не бях също облепвах. Все още не съм хващал пистолет боя, но сигурно скоро и него ще го хвана. И тогава вече може да го и освободя от работа. Започвахме пръскане, облепване. Вътре интериора, бяло, всичко да бъде бяло. Боизахме в бяло, под, таван, страници, табла, всичко бяло. Докато стигна време за боя. Много ми е странно да направя една боя, която е само бяло и оранжево, понеже аз обичам да е много цветно, да има някоя рисунка тук-там. Нали, да вкараме коктейлите, палмите, плажа, една хубава рисунка да има отстрани. Човека, не, оранжево и бяло. Е как да боди съм бяло и оранжево, като никога не съм го правил това. Само бяло и оранжево, много ми е скучно. Превъзмогнах себе си, сипах бялото в пистолета, подисах тавана. С Мариан облепихме, боисахме и оранжевото. Дойде време за лак. Едва се държах да не нарисувам някъде палмичка с една готина мадама на плажа, която гледа как лодките плуват из морето. Но не! Просто лак. Лакирахме и за моя жалост стана доста добре бялото и оранжевото. Най-забавното е, че покрай този проект се научих на страшно много нови неща, с които до момента не съм се занимавала. Покрай Йоан се научих да шкура, покрай Мариан се научих да ремонтирам някакви определени части от колата. И като цяло целият проект е доста забавен, не е само работа и скука. След боята следва закупяването, интериора и така нататък. Сгубихме, взехме седалки и табла, всичко от тапицера. Започнахме да го събираме, как се казва. И това не е никак лек процес за тази стара машинка, която има уж 5 болчета, 10, 13, 17, но все пак правим бижу. Всяко уплътнение къде да мине, лайсничка, мукетче, седалка, ма тази седалка не се слага просто е така тък. След всички дейности, които изборих, най-после с нашия екип се радваме на един завършен проект, който май не изглежда много зле.